И здравейте хора, безспорно най-хубавия арсенал мисля, че се взех аз. Батерия с 36 изстрела за 2024 година. Батерия с 25 изстрела. Батерия пак с 25 изстрела. Голяма ракета. Може да го видите колко е голяма. Комплект ракети и римски свещи 4 броя. Така, преминаваме към цените. Цените за той 36 изстрела хора струва 65 лева. Той 25 изстрела струва 40 лева. Той пак 25 изстрела струва 40 лева. А тази голяма ракета струва 45 лева. Комплекта струва 60 лева и те струват 4 по 10 лева са 40 лева. Това е всичкото за мой комплект и за мой арсенал за 2024 година. И чао! Весело прекарване на новата година!